Преди време сме коментирали от какво го е страх Борисов и тя сега казва нещо, което е много правилно. Някой от вас тук, като изключвам униформените, които по задължение го имат, някой от вас тук има ли пистолет в себе си? Няма никой пистолет в себе си. А нали ходихме с вас на секвоя, където живее Борисов? Видяхте как се охранява там и какви решетки има като на затвор. С бодлива тел и камери и охрана, и вътре е НСО, отвън са тези униформените. А той до такава степен е с пистолет от оплах и от страх, че даже до кревата си го държи. Е, това е човек, който е със страх. А и това е неговата най-тежка и жестока присъда. Той никога няма да може да е като един свободен гражданин, свободен човек, който може да се гледа себе си в очите като видеогледало и да погледне всеки един друг свободно в очите. Даже вижте как гледа и тези, които са срещу него, когато говори. Той вече започна да гледа надолу. Сърце, душа за България! Сърце, душа за България! Сърце, душа за България! Скъпи приятели, аплодисменти и поклон за всички вас, които 258 вечер отново бяхте тук, въпреки минусовите температури. Аплодисменти и поклон за тези, които ни подкрепят от всяка една точка на България и извън България. Утре вечер 19 сме тук и се гответе. Събота 27 март, блокада на България. Бъдете здрави! Какво ти го каза, що нещо, но понеже сега и господинът обърна внимание и вярно, поздравяваме този полицай, който е най-в източна посока, до стълбите, които са в наше ляво, негово дясно, най-в дясно на тези, които сте там, защото беше единствения, който си махна ръцете от халките на панталона, на колана и си стоеше мирно. Браво! А другите се научете от него!